Понеделник сутринта си отсъствала от физическото. Бях на занималня. Петък вечер си отсъствала от занималния. Бях на физическо. Никога не си там, където трябва, Марине. Единственият начин да знаем къде си е като те държим тук, наказана. Но бях поканена. Нино ми е приятел. Той разчиташе на мен. Предизвикателството, което зрителите избраха за теб е да накараш